Здравейте, зрители! Аз съм Деволешата. Може да има разлика между видеото и звука. И това е днешния епизод на Minecraft, по-периодичен епизод четвърти, доколкото си спомням. И сега ще отида да копая в мината. Надяваме, че ще има нещо. След така. Ще напасам. Добре, очевидно беше насам поръча. Добре, почти стигнахме. Само с някакво залъчета. И съм си да покълка. Добре, това е тук. Какво? О, да бейби. О, добре. О, е. Yes, diamonds. Diamonds. Още едно тук няма още едно. И такова. 7 диаманта. Беше откопана, само може да има още. Айде, но. Какво става тук е? Това е жестоко. Толкова са много жестоко е. Това е бакято. Добре. Качвам се по линия. Какво да си това не е истина? Ще бъде. Не е истина. Какво? Займам си, айде да боже. За как? What? Какво забухнато е чудо? Вече чувствам какво забухнато. Тази игра мусик е някакъв очевидно, защото тук командите не работят, тогава че отбавяме на дължание не да стане. Това е свой ритми на рода. Беше защо такова пичове? Запала остава тока. Това просто ма... Боже. Направо дъват. Това си беше направо жестичко. Това малко му става направо. Ох, ладничко това. Може, значи аз веднага бивам да това някакъв фокус постоянно. Някаква цака ли има, какво има? Пасуе! Този епизод направо ще е много кратичък, защото пах намерих диамант, намерих майрон. Там се експлора не там. Не там не съм, не виждам къде се гледа. Яко, не изглежда. Око! Ей там око. Тук има сънд. Получи началото на епизодите, самото навсякъде след мен да кажа, че искат върхвани в кадъра. Като се списва нямато отбора, пък ще взема да видеото. Какво мисля в тази седмицата? Ясно, ако допусках хората в каквото скача да играя мултиплеер в някакъв по-различен мултиплеер с разпечени. Извините, Станислав Генчев. Прасето Станислав Генчев. Това е едно от най-странните имена в прасето Станислав Генчев. Този колец така всичко ми се е спалнал. Ми позволява да го убеда така сладичко.
Не, след това ще кой докупая този епизод повече. Намерих се кола, намерих се даймата. Колко повече ме теферва. Дай ме се за неща, които си карам, ставам някакви си пасилисти. Между другото чух, че на Minecraft по-различно са правили някакъв Temple of Diamonds, който това са тегли. Този темпъл. Темпъл са нещо... мах си изгубя. Шит. Измей къщата. Аз ще да си изгубиш. Нещо толкова да вляза, макар че има петел върху нея. Петел. Това. Нещо остане. Може да трябва да спили. Странно, защото не се спамват мобове до сега. И като влезна, тук. Айо. Като влезна сега в къщата си, ще проверя какво са. Дали? Тройките ми какви са. Защото случайно да не съм взел да играя на Peaceful, че да стане някакво стъпо. Защото наистина ще стане много тъпчко. Това име не е вярно. Това е името. Така. Нека да видим настройки тук. Good, mod lighting, water, scars, graphic, picture skies, fancy graphic. Что душа? Кого душа? Окей, вот на глаза тут записывал. Къде е Peaceful и къде не е? Split size, control, sensitive. Странно. Някъде съм го това Peaceful. Стига. Аз се издуша тук и ще се даде направо. Как се направя останете брони. Така. Помидорото това ще скетч си имам вече. Ще взема това и това. Ще си направи така. Да започвам. Те са тук. Интересно, че развих доста бързичко. Се удуша. Вече вижте ме. Имам си дама, фулцерен това. Вече... Остика бе. Ще съм... Вече няма да трябва да си ходя тук. Има още голяма работа. Тям този чуви дама, това съм сайда, за които даже не стана, че не се спамва това. Байо мале нещо. И аз не знам. Като се осветим, може да се забележа. Гледай, чука странно не видял. Как може нито един моб да са сами се спалня? Бас е тук. Някакво зомби нещо отида да окива тук. И тук си видях, че няма откъде се много се това чудо. Баси, бе, баси. Баси. Много смотаничко. Да кажа. Не се спалва нищо, ни зомби, ни скелета, ни крипър. Че нищо бе пустуния. Няма. Няма. Като влезам сега в къщичката. Като сме на... Що поснима? Айде бе къщичко. Айде бе, що? Също сметам, когато скоро ще това. Когато може би снимам на него на готово и други яки игри. Ставам, чакай, пак се проверим, защото пак няма.
Плиандата слушам повечето работи. Казваме видите. Добре, това трябва да го изключа. Не може да него. Control the bud size. Това ще включи да е яко. Fancy Graphics. Ако изключа много fancy графиката. Така. Kada да го намалим, бе. И. Фък. Бе. Бебе. Бебето ме бебе. Тук от тук стои. Нещо тъй сега съм си ги въдил така в земичката. В момента ще го махна. Така добре. Този клип малко 12 минутки на мъничка се струва. Много по-голям на тая някакси има какво да правя с това. Бъдещите никакви няма. Бъде тъпчко. Наистина. И попах на Diamond Mine, доволен съм. Не съм. Не знам какво да правя, предпочитам някакво да я разширявам повече. Искам да видим този. Чуках си покрива на къщата. Кой ще ми каже нещо? Ама всъщност скоро ще става ден. Съм се избирала. Ще да слушате доста. Ала, нека се тъмно се въдува, нека се въдува. Пожарна се. Ако куче случайно чудовище искам да му изненада, макар че май чудовище няма се спамват. Да, крава. Не обаче чудовище. Да, просто не крава. Вие нещо, аз те съм си късал. О, искам нещо яко, както славно. Да, в тази версия има славнове. Искам нещо такова яко. Ще е много готино. О, пишването ми. Ще нещо много яко, якото този, че има пуста крава. Като ме взема на работи, явно да има пуснат кушите се въпущал. Да казвам, че може да има разминаване между видеото и това и звука. Ако да правя по хода, останали са 13 минути или колко? Чекай. Властно колко даше ми чекати. Не мога да повече да стоя за това. Като се изказвам за мен, лайквайте клипа и чао!